В Държавен фонд земеделие е създадена нова дирекция за мониторинг, оценка и докладване. Такова изискване е заложено в стратегическия план. Какво представлява системата за мониторинг върху земеделските площи и какви са целите, които изпълнява? Тя не е нищо, което вие да не ползвате така или иначе. Вие ползвате така или иначе услуги различни, за да си следите вашите посеви, тяхното здравословно състояние, преувлажнявания, изсъхвания и всякакви други такива. Системата за мониторинг на площ, която комисията изисква и тя е задължителна за прилагане, нейната цел не е контрол. Нейната цел е предимно превенция. Превенция, за да може всички площи да бъдат обработени на време, така че фермерът да знае, ако нещо не е в съответствие и да получи информацията на време. Тя е доста по-проста от това, което вие ползвате, защото ние не ви следим посевите колко ще ви е добива. Това не е нашата задача. Нашата задача е да разплащаме ефективно и ефикасно, което значи при извършена обработка. Съгласно дефиницията, която дава комисията, това е процедура за редовно и систематично наблюдение, проследяване и оценка на селскостопанските дейности, които се извършват в рамките на декларацията, с данни от Сентинел или еквивалентни данни. Изображението от Сентинел са с резолюция от 10 метра. Тя не е подходяща като цяло за контрол в смисъла, в който сте свикнали да го чувате и в 2 квадратни метра, но пък е изключително подходяща за дейност. Друг начин, по който се предвижда да се определя има ли дейност или няма и какво точно се случва, това е така наречения change detection. Този change detection какво ни позволява? Когато вземем дадени изображения в един по-дълъг период от време и направим сравнение между началото и края, виждаме колко промяна има. Като съответно в зелено са тези, които са с най-голяма промяна. Най-голямата промяна може да е и положителна и отрицателна. Тоест имало е култура, няма култура. Няма култура, има култура. И двете са еднакво. Направени са изключително много тестове с данни от предходни години, които фонда поддържа така или иначе от заявленията и от проверките, които са направени. Всичко е тествано, разработено и към момента дава доста добри резултати. Системата ще може да хваща и нововъзникнали структури от различно естество, както и възникнали пожари. Друго, което ще следи системата, това е когато има повече от един начин на ползване в даден земеделски парцел. Виждате колко ясно и лесно се различава, че има повече от един начин на ползване. Какво значи пълното покритие? Освен всичките бенефициери, има задължение държавата членка да следи от 1 януари 2024 година абсолютно всички схеми площни, които са монитируеми. За да може нещо да е монитируемо, то трябва да позволява оценка от спътника Сентинел данни или техни еквивалентни данни. Европейската комисия изисква пълно съдействие от страна на фермерите при мониторинга на земеделските площи. Има член в регламента, който казва, че при поискване от администрацията на такова изображение и отказ от ваша от страна да го предоставите, ние трябва да счетеме парцела като неподходящ за подпомагане. Системата за мониторинг върху земеделските площи ще следи всички критерии за допустимост. Целта, която комисията е поставила пред системата, е най-вече да може тя да служи като сверка за отчитането на нивата на крайните резултати, които държавата е постигнала. Другото е да открива рано и да ви информира и да ви дава възможността да си промените заявлението, така че накрая каквото сте извършили, за това да искате пари, ние да не ви санкционираме и всички да са доволни. Мониторинг чрез изкуствен интелект трябва да бъде въведен най-късно от 2027 година.